Здравейте! Днес продължаваме проекта за куфара на климатика. Като предната част ние изработихме елементите, направихме си пробната сглобка, всичко се получи добре. Сега следва да изшлайфваме елементите, така че да сме доволни от техния вид, след което да ги залепим един за друг, да сглобим целия куфар, да го залепим. След това ще покажем какъв финиш избирам аз за крайния му вид и ще го поставим естествено върху климатика, за да видим крайния резултат. Приятно гледане! След като сме готови с елементите, продължаваме с това да направим сглобката на сухо, за да видим, че всичко пасва, че всичко е добре изработено. Но преди това нещо много важно, което е специфично за този проект, тъй като имаме много елементи, които ще са една под друга и след това ще ни е трудно да изшлайфваме страничните ръбове. Това, което ще направя сега е първо да се заема с шлайфването на ламелките и на по-трудно достъпни места, като цяло странични ръбове на по-голямата част от елементите. Продължаваме с лепенето, като за целта аз ще започна първо от вертикалните носещи елементи, ще ги залепя един за друг, два по два, ще се уверя, че там нямаме прав ъгъл, след което ще ги съединя с летвите, с ламелките и оттам вече просто ще ги добавя към капака, хоризонталния. Добре. За да залепим здраво, трябва да си гарантираме две неща. Първото е, че температурата в работилницата трябва да е доста над нулата. Под доста имайте в предвид, може би е добра идея да е над 10 градуса, над 15 градуса. Второто нещо, което е, трябва да имаме добър натиск за достатъчно време между двата елемента. Лепилото трябва да се разнася по цялата дължина на елемента, а не точково. Също така е хубаво и да не го жалим. Тоест, ако имаме повече лепило, няма проблем, защото излишъка реално ще си излезе отстрани. Принципно е хубаво това го правите с четчица или нещо такова, аз в момента нямам. Затова ще се омажа и после ще се запърша. Дървото се маже от двете страни, за да сме сигурни, че лепилото е проникнало навсякъде. Като не се притеснявайте, ако детайла се цапа, това после може да се... Най-добре е да го изчистите веднага след като ги съедините, там където излезе. Но дори да остане, това после се шлайфа или стърже даже доста лесно. Проблема е, ако е на място, където е трудно достъпно за шкурката или за вас. След като сме си намазали двата елемента, преминаваме към тяхното съединяване. Ще почне да излиза лепило, което означава, че сме нанесли достатъчно. Вижте как целият ръб започне да излиза. Това лепило може веднага да бъде изпърсано, да не ни пречи. За да си спестим после време с шлайфването. Но по-важното е да бъде избърсано лепилото, което е от вътрешната страна. В нашия случай тази част няма да се вижда, т.е. можем да си позволим то да остане, но предвид, че не коства нищо да го избършем, аз предпочитам да го избърша. Така, сега за да си гарантираме правия ъгъл между тези два елемента, аз имам тези приспособления, които помагат за захващане на два елемента перпендикулярно. Доста са удобни за ползване. Ако ви е интересно да разберете повече за тях, неща, откъде съм си ги взел, колко струват,
как се ползват, пишете долу в коментарите. След като затегнем, това ни гарантира, че сглобката е перпендикулярна. Принципно е хубаво да се хване и в този край, но тъй като ще ми отнеме много време, ако ги хващам така едно по едно, аз ще разчитам на това, че тъй като е хоби проект, тъй като е за мен, за лична употреба, долу дори да се отметне малко, да изгубим правия ъгъл, чисто визуално няма да се личи и съответно няма да ни пречи. Ето, след като натегнахме добре с стегите, се вижда как излезе още лепило. Можем да си го забършим. Да ни е после по-лесно. И това нещо остава за спрямо лепилото. 24 часа е оптималното. За самия капак е достатъчно да залепим дългите носещи елементи за късите и с помощта на диблите трябва да стане достатъчно здраво, докато вътрешните ламелки те ще са свободно стоящи, те са с по две дибли, така че би трябвало всичко да е окей. Почваме! След като сме се залепили вертикалните елементи, това с което продължаваме е да ги шлайфваме и накрая ще изшлайфваме и горната част и ще ги залепим една за друга. Но тук е момента да кажа, много е важно, когато работите в работилницата, да използвате предпазни средства. Очила, защото на мен вече ми се е случвало да ми влезе треска в окото, не е приятно да ходиш 12 часа в спешното. И разбира се, маска. Маската предотвратява целият този фин прах да влиза в белия ви дроб. Ето и крайният резултат след шлайфането. След шарките се появиха доста добре. Обаче си е доста тегава работа. Елементи, лепенето, имам голяма чуденка как да го направя.
Това, което мисля да направя, е да пробвам да залепя само основите за капака и всичките летвички да останат свободно стоящи. Подозирам, че като се вкарат всичките, ще е доста трудно да бъдат изкарани, така че и там няма да има никакви усилия, никакви натоварвания. Мисля така да пробвам за първо време, пък да видим как ще стане. Пристъпваме към лепенето на горния капак към долната част. Сглобката се получи добре. Имаме си горния капак. Подложил съм си отдолу, за да е стабилно, тъй като ще използвам отново коланите за лепене, тъй като нямам дълги стяги. Нека да видим след как ще стане работата. Ето го капака. Вече веднъж го попробвах, той пасва добре. Така, добре. Сега трябва да намажем с лепило. След което малко е тясна работилничката, ама имаме. Естествено, в процеса на залепване батерията ми падна, съответно нямам клипче относно как стегнах, как направих самото залепване на горните и долните елементи. Но това, което ще ви покажа сега, е отблизо да видите как съм ги пристегнал. От двете страни съм ползвал колани, които минават под и над късата страна. Доста добре са затегнати. И ми се струва, че успя да прибере. Това, което имам като грешка, е, че самите вертикални елементи не са много прецизно отрязани. Съответно на места има лувчета, но така ще е. Това е. Сглобката е добре, залепено е, харесва ми. Това, което предстои е финално шлайфане по ъгълчетата, за да премахнем лепилото и някои неточности. И продължаваме към полиша. Дойде време и за финиша. Стъпките тук са няколко. Първо с влажната кърпа махаме финния прах, леко забърсваме навсякъде. След което пристъпваме към полагането на масло или лак или боян, значение зависи какво имате и какво искате да сложите. Аз лично мислех първо да сложа масло с твърда вакса на Osmo, тъй като е продукт, който доста ми харесва, но цвета изобщо не е този, който ще пасне на остатъка от терасата, така че ще ползвам едно масло, което имам и ползвам за декинга, за финиш на декинга и за поддръжка на декинга. Всяка година мажа декинга с него. Не съм много доволен от продукта, но това е което имам, това ще ползвам. Тук е момента да кажа, че това не е реклама нито на Osmo, нито на тази марка масло. Така че да, продължаваме по план. Ами това е. Зад мен е облицовката, куфърчето. Мисля, че става доста добре и със сигурност и на котката е харесва. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, лайкнете го, пишете в коментар за въпроси. Ще се радвам, ако съм ви бил полезен. Чао и до нови срещи!